Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще разберете как отношенията между Русия и Съединените щати достигнаха критична точка и още. Ще видите лицата на хората на Миямар, отвъд протестите, в снимките и разговора ни с Михаил Заимов. Всеки момент Европейската агенция по лекарствата трябва да излезе с окончателна оценка за ваксината на AstraZeneca. Употребата и временно беше спряна в почти цяла Европа след смъртта на няколко имунизирани. За сега няма доказателства за връзка между ваксинацията и случилото се. Позицията на агенцията е, че ползите от употребата на ваксината са много повече от потенциалните вреди. Такова е мнението на Световната здравна организация. Подробности ще видите в новините. Сега вижте и другите водещи теми на деня, събрани от Амилия Запартова. Италия застина в минута мълчание в първия национален ден в памет на жертвите на COVID-19. Знамената в цялата страна са спуснати наполовина. 18 март беше обявен за ден за възпоменание на починалите от коронавируса, след като Сенатът одобри законопроект. Денят не е избран случайно. Точно преди година световните медии разпространиха кадри от колоните военни камиони в Бергамо, които отнасяха телата на починалите извън града, защото гробището и крематориумът бяха препълнени. Бергамо стана епицентър на зараза в Италия. Министър-председателят на страната Марио Драги почете паметта на жертвите именно в този град. В различни италиански градове са предвидени възпоменателни събития. Парламентът на Испания легализира евтаназията. Долната камера одобри окончателно законопроекта. Инициативата беше представена от Испанската социалистическа партия. За нея гласуваха 202 от 350 депутати. Според закона, право на евтаназия може да имат пълнолетен гражданин на Испания или лице с жителство в кралството. Така Испания стана четвъртата държава в Европа след Нидерландия, Белгия и Люксембург, която ще разреши на хора с нелечими болести или състояние, които причиняват непоносима болка, да слагат край на живота си. Решението се взема от пациента и той трябва да го потвърди 4 пъти в процеса на разглеждане на искането му. То ще се разглежда от лекари и специална комисия, която ще следи за изпълнението на закона. Дебатът за евтаназията в Испания е от години. Социологическо проучване от преди 2 години показва, че 90% от испанците подкрепят такъв ход. Законът ще влезе в сила през юни. Президентът на Танзания Джон Магуфули почина на 61 годишна възраст след сърдечни усложнения в болница в столицата Дар-ес-Салам. Магуфули не се беше появявал на обществени места от над 2 седмици и за здравето му се носеха слухове. Според опозиционни политици той е бил заразен с COVID-19, но това не беше доказано официално. Основният му политически опонент дори твърди, че президентът е бил хоспитализиран в Найроби с тежка форма на коронавирус. Джон Магуфули беше един от най-големите скептици в Африка по отношение на вируса и призоваваше към молитви и терапии с билки за борба с него. Той отричаше, че заразата съществува в Танзания и не въведе никакви мерки. Магуфули беше начало на страната от 2015. Знамената в Танзания са спуснати наполовина, а траурът ще продължи 14 дни. Думите на президента Джо Байден, че Владимир Путин е убиец, предизвикаха високо напрежение между Москва и Вашингтон. Русия повика за консултации своя посланик в американската столица. Как се стигна до тук и какво е бъдещето на руско-американските отношения, анализира Теодора Гатава. You think he's a killer? Mm-hmm. I do. So what must he pay? The price he's going to pay, well, you'll see shortly. Тези думи от телевизионно интервю на Байден предизвикаха остра реакция в Русия. За консултации беше извикан руския посланник във Вашингтон Анатолий Антонов, за да се анализират руско-американските отношения и да се изработи стратегия за бъдещето им. Думите на Байден за цената, която Путин трябва да плати, се отнасят за приписваните на Москва опити за намеса в президентската кампания през 2020. От Белия дом не уточниха вложеното значение в думата убиец пряко или преносно, но подчертаха, че администрацията на Байден е дала заявка, че ще говори открито и президентът няма да има задръжки да изразява позициите си, нито при директни контакти с руската страна, нито при публични изяви. На думите на колегата си реагира Владимир Путин. Какво бих му отговорил? Бих му казал, бъдете здрав. Пожелавам му здраве. Казвам го без ирония и не на шега. Като деца, когато спорехме, си казвахме, кой каквото казва, на себе си го казва. Кто как обзывается, то так и называется.
Съединените щати искат да имат определени отношения с нас, но само по въпроси, от които те имат интерес и при условия, които те определят, каза още Путин, но добави, че Русия може и ще отстоява собствените си интереси при условия, поставени от нея. Ще им се наложи да се съобразяват с това, въпреки всички опити да спрат нашето развитие, въпреки санкциите, обидите, ще им се наложи да се съобразяват. Напрежението между Русия и Съединените щати се трупа през последните седмици. Вчера излезе доклад на директора на Националното разузнаване на Съединените щати, според който Русия се опитала да повлияе върху хода на президентските избори. Заключенията в него съвпадат с тези на съвместното разследване на Министерствата на правосъдието и националната сигурност. По-рано Вашингтон настоя за незабавното освобождаване на опозиционера Алексей Навални, което Москва нарече намеса във вътрешните работи. А през декември Съединените щати обвиниха руски хакери в мащабна атака, която засегна няколко министерства и държавни агенции. За по-късно днес е планирана пресконференция на Белия дом. И една тема, която следим в развитие, за четвърти пореден път премиера на Нидерландия, ще се казва Марк Рьоте. Неговата Народна партия за свобода и демокрация печели предсрочните парламентарни избори и макар да губи три депутатски места, ще може да състави кабинет. Безпрецедентни тридневни избори, 83% избирателна активност въпреки пандемията, рекордните 17 партии в парламента и очаквания победител. Така преминаха предсрочните избори в Нидерландия. Марк Рюте, който е начело на страната от 2010 година, получи мандат да я управлява още 4 години. За мен е чест да ръководя най-голямата партия и то във времена на кризи, на рецесия, на бежански натиск и сега на пандемия. Доверието, което ми гласувате за четвърти път, ме ласкае, но това е и огромна отговорност. Гласоподавателите казаха своята дума и сега трябва да отговорим на очакванията им. Рюте поздрави лидерката на втората партия, Демократи 66, които постигнаха най-добрите резултати в историята си и увеличиха местата си в парламента с 8. Именно с тази проевропейска партия ще започнат преговори за коалиция по-късно днес. Когато се впуснеш в едно приключение, трябва да вярваш в посланията си. Бяхме търпеливи и хората чуха това, което имахме да им кажем. В началото ни критикуваха, но с времето все повече нидерландци станаха готови да приемат нашата визия за страната. Тази нощ видяхме, че нидерландците са умерени хора, че те не са привърженици на крайностите. Хората оценяват позитивните послания. Рюте обяви, че не планира да води преговори за коалиция с новата трета политическа сила – крайно-дясната партия на свободата на Герт Вилдерс. А един човек не успя да се наслади на добрите резултати от изборите – здравния министър Хюго де Йонге, който е член на един от малките коалиционни партньори на Рюте. Министърът отишъл да гласува с изтекал паспорт и се наложило да се върне до дома си. Часове по-късно пък получил СМС, че е поставен под карантина, тъй като е бил в контакт с заразен с COVID-19. Вече втори месец следим редовно ситуацията в Миямар. След като военните в преврата взеха властта, информацията за жестоко смазани протести, жертви са ежедневие. Наскоро попаднах на снимки на Михаил Заимов от мирно време в азиатската държава и реших, че те са добър начин да дадем повече разбиране по темата, като ви покажем лицата на хората там и говорим за тяхната философия в живота. Здравейте, Михаил. Очевидно, Миямар е една много многолика държава, която до 1989 година дори наричахме Бирма. Държава вдъхновила Орсън Уелс за първия му роман. Вие какво видяхте? За първ път посетих малко след 2000-та година, тъй като съм привлечен от цивилизации, които са по-малко засегнати от съмнителните ценности на материалния свят. А тогава в Бирма нямаше мобилни телефони, интернет и телевизията беше в своят заражда, да речем, само на програма. И хората, под моето впечатление, но това е валидно днес, като аз постиг втори път, са изключително добродушни, вероятно поради все пак тяхната религия, която е доминантна будизма, която до някаква степен е една мирна религия. Но, както знаем, мирни и добродушни хора често се взима един тип на... злоупотребява се с тях. И в случая тази страна, която той години е живяла под военна хунта, в момента изпитва отново една
един куп страдания. Касателно, вероятно, имате предвид Бирмански дни, което е написано от Оруел в неговата битност на полицейски офицер 30-те години в, в Бирма. Тя наскоро си издаде на български и нещо като да си представят нашите зрители, да речеме записки по мъшетите на Михаил Булгаков, се съотнася към Майстора Маргарита, тъй като той е един биографичен роман, когато той е бил лекар след революцията по времето на гражданската война, както Бирмански дни към 1984-та. Но биографията на Оруел е много богата, той е бил интербригадист. Сега виждаме в крайна сметка колко е бил домовиден също така. Така е. Свидетели сме напоследък на много упорити, много рисковани включително протести. Протестират учителите, лекарите. Сега в неделя работници запалиха своите предприятия, за да протестират. 50 души бяха убити само през уикенда. Общо са над 150. Като че ли това, тази устойчивост и борбеност не се съвсем връзва с будистското примирение. Как си обяснявате, че хората така защитават своите ценности в момента? Ами, да, също така не се връзва с будистското примирение и голямата драма с мусулманското малцинство в Бирма, рохингите, които преди 4 години, 17, да, 4 години, около 700 000 бяха принудени да емигрират в Бангладеш, където е, нали, доминантно мусулманското. Да, така, това хвърли петно върху тяхната лидерка. Върху Ан Сучи. Сучи, да, и то много сериозно, че дискредитира един Нобел лауреат, но им чуше, че последно време и новите лауреати си дават по симпатия и по някаква политическа коректност и мода. Но това е друга тема. Така че, също така и доминантното положение на военните там, положение на много-много години, тъй като първият преврат военен е 62-та година. Те живяят де-факто само от 48-та година, когато получават независимост от Британската империя. Са живели само 14 години в истинска демокрация и от тогава има един дълготраен военен режим, който в момента не е доволен от реформите на Сучи и виждаме резултата. Тъй като реално, за да съвсем наясно зрителите, причините за случващо се днес е недоволство на опозицията, подкрепено от военните, от това, че тя спечели с много малко. Да, те спорват изборите. Точно така, изборите. Но в момента вече имаме интернет, имаме мобилни телефони, може да се обединяваме и да правиме. Да, макар там в момента те да са силно ограничени, доколкото знам. Направим впечатление, това описание в твой разказ, който прочетах във Фейсбук за Бирма, разговор с възрастен човек и негови отговор на въпроса ти, защо Бирма не е станала част от социалистическия лагер. Какъв беше отговорът? Да, той ми отговори, че марксизма, ленинизма и будизма са несъвместими, но това е резултат отново от пътя, който военната хунта поема след 62-та година, защото те създават едно нещо, което се казва, ако се налъжа, бирмански социалистически път, което е една мешавица между будизъм, марксизъм, ленинизъм и нумерология. Резултат. Да. Сложна комбинация. Доста сложна комбинация. Резултат от това нещо, че те, от примерно, които са били по времето на британците, най-големия износител на ориз в целия свят, и са осигурявали, ако се налъжа, около 30% от нефта за Британската империя, която тогава е била половината свят, са се сринали до това, че ООН е крайно 70-те години го обяви за една от най-бедните държави в света и бавно развиващи се, за съжаление, което продължава и до днеска. Но вижте, между това, което аз описах в началото, невинността им от, да речем, малко след 2000-та година до днеска, нещата се промениха, защото тогава имаше 250 000 туриста годишно, докато в момента 19-та година, в момента не естествено, до 19-та година имало 4 милиона и половина. Но, за сравнение, Тайланд, който е по-малък по територия, е имал 40 милиона. Имайки преди всичко това, което казахте, какъв ви се струва най-вероятният изход от това, на което сме свидетели? Ще замлъкнат ли протестите или пък, напротив, ще има някакво разрешаване на ситуацията? Аз не съм политик и хично обичам политиците и политиката като такава. И аз съм тук, за да покажа, че човешките лица, което вие много мило ме поканите, на това какво представлява този народ,
защото той наистина в изолация все още... Не ги показахме през цялото време, между другото. Чудно, благодаря ви за което. И какво ще случи, нямам никакъв представа, но аз винаги вярвам, че доброто ще вземе надмощие над злото. Като всеки добър фил. Надявам за това да стане. Благодаря ви. И ще следим темата. Мерси. И поглед към съседна Турция. COVID-кризата нанесе допълнителен удар на крехката и преди това турска икономика. Инфлацията и нарастващата бедност са само част от значите, че са необходими мерки за изход от ситуацията. Един от пазарите в Анкара нагледно показва какви са затрудненията, пред които са изправени много граждани на страната. Разказва Ива Стойкова. Гюлай Авсар често посещава пазар в старата част на Анкара, известен с далеч по-разумните си цени в сравнение с други места в турската столица. Но дори и тук днес за Гюлай е трудно да напълни пазарската си чанта. Казва, че идва за трети път, за да си купи малко сирене, но все така си тръгва с празни ръце, заради прекомерно високите цени. Разчитаме само на заплатата на съпруга ми. Не мога да се справям. Казват, че не е толкова скъпо, но цените вървят стремглаво нагоре. Според властите всичко е чудесно, но те трябва да помислят за хората, не само за себе си. Цените на някои храни, като зехтина и млечните продукти, се увеличават всяка седмица. Ахмед, който също е дошъл да пазарува, с ирония казва, че зехтинът е станал по-скъп от злато. Как е възможно това? Нямаме маслини ли? Или пресоването се е променило? Доклад на Световната банка от април 2020 сочи, че почти 14% от населението на Турция живее под националния праг на бедността, определен в размер на около 4 долара на ден на човек. Година по-късно ниските доходи и галопиращите цени превръщат изхранването в ежедневна битка. Сама съм. Излязох с 50 лири, а се прибирам с 50 цента. В кварталите около пазара живеят предимно строителни работници и заети към чистотата. Жените и децата припечелват от амбулантна търговия, но много хора, останали без работа и доходи, наистина са притиснати. Елате вечер на пазара да видите как хората идват да съберат непродадените стоки, предназначени за изхвърляне. Сърцето ви ще се скъса от мъка при тази гледка. В отговор на критиките, турският президент Реджеп Ердоган обещава реформи, които да вдигнат икономиката, но също така обвинява търговците в лобиране в опит да извлекат непочтени печалби. Това беше всичко за днес. Цялото ни съдържание е постоянно достъпно за вас на страницата ни във Facebook, а също и в сайта на Националната телевизия. Очаквайте ни, разбира се, и утре, а сега останете с България в 60 минути. Довиждане и много хубава вечер!